Здравейте, пичо, аз съм Батов и в момента снимам на Hexit, но за жалост малко преди клипа ходих малко да покопая и паднах в лава и умрях и на... той тук ли беше място? Аз си мисля, че бях доста надалеч. Добре, значи няма проблем. Хора. Дай, добре. Нов блок. И така, ходих малко кабосно да събера. И без да искам намери диаманти. И нека се направим малко пръчици. И вълна има ли? Имам готово легло. И да, хора, съжалявам, но вчера се върнах от турнир по футбол. И там много скандирахме и преиграхнах. И сега малко в клипа ще се чува така, за което много се извинявам. Надявам се, че до 2 дена вече ще съм си страхотно. И вече нямам проблем с гласа. Просто този клип мисля, че е изключение. С такъв глас да заснемам. Пак много се извинявам. Сега си правя малко тулчета. 1, 2, 3, 4 и това ще го приберем. Сега следващата ни задача е малко храна да съберам. Ще отидем малко на експедицийка. Нека да видим какво имаме, какво разполагаме. Малко неопечени пържолки. И къмък ще се взема и така, един половин сак дърво и ще дам малко на пътешествие. И тук е home. Нека направя waypoint. Ме направи 2 веса искам. Добре, на къде да тръгнем? Ено там, че виждам кораб. Ще го превземем. Така. Съжалявам, че толкова време, от много време съм качвал. Аз почти не си бях в къщи, по София, по турнири и почти не съм си вкъщи. Това месец и много се извинявам, че не заснемам. И просто нямам време. Това е самата истина, хора. Иначе аз много искам да заснемам, ама като не ми се дава възможност. Мен ми се играе, заснемам ми се клипове, ама мисля да посъбера малко такова вълна. Чакай. Да, съм насъбрал тук. И някъде ще вляза навътре в острова. И се надявам, че ще така ще намеря нищо интересно. Някой ето го замъгнем. Няма паузирам клипа, ще поговоря малко. Сега за тия 5 дена клипа ми на Ticket не се развива зле. Нали, поне според мене. И най-вероятно ще заснема още. Аз преценявам дали ще снимаме на поредица първите 1-2 епизода. Дали като вия как потръгне. Нека съберем малко въглища. Защото хора искам много да ръща нещо, но няма много нищо. Ладно. Сега ще се оправим. Тук много яко са. Добре, прави се.
Нахора не знам защо мъкнах, просто... Но неща съм на главата и... Заради това малко съм на икаре в момента. Ми странно всичко. Да, хора, обещавам ви или в близките дни епизод с Тики 161, за да задължително го заснимам, защото защото аз съм от Велико Търново. Той от Сопот и ще си дойде днес днеска 29 или на 29 или на 30 ще заснемам с него. И не знам кога ще го кача вече. Но защото като е в Търново сме си наблизко и си играем. Нали, заснемаме, какво не правим. Но като си в Сопот, по скайп си говорим и е друго вече. Така, аз тръгвам да ръшкам, сет нямам. Тъпа работа. Поне съм спал и мога такова. Сега като умра имам и геймро. Така че нямам направи проблем. Скили може да заснем един епизод на Hexit. Двамата в един сервер и да направим мултиплеер оцеляване на Hexit. Но сега нищо не ви гарантирам, просто давам, нали, просто подхвърлям идеи, които ще ги предложи на TK и вече и той ако се навие, ще заснем. Толкова заради не мога щупи един спонер от шпинят и скелет. Имам чокопедия, супер. Се опитваме чокова и... Да, перата ще ги вземам, защото... Момент. Да направим нещо. Защото мисля да си правя златни пера и... Два бакпака ще направя. Нека се взема резервна образвичка. Така, не. Така. Айрон, диаманти. Тия неща, които в момента няма ми трябват. Така. Да, не, умирам. Да се наям. Това не го знам какво, но ще се взема. Ето кожен сет. Колко да не съм ептем без нищо. Ще... Тук много бързо се вдигат нивата, което е много хубаво. Пет зомбите, 5-6 зомбите, така. Тук спомням на зомбите и на горния тъщ. Много яко лагна, което се извинявам също. Така, и въглища и така ще се взема. Така. Цак. Скелета ли е бос? Да. Сега ще сляза да го убия. Какво дропна? Лък. Сега ще видя лък какъв е. Не, меч. Че не е лошо, че не е лошо.
хората ще умрат тук. Не. Фак. Но много хубаво ще се умра тук. Кога ще оживеем? Так. Що ме, че го прибърза момента. Така. Искам перлите и това и бутушките. И нека си направя един хелмет. Аз още айрон имах ли? Някъде. Бакпака нямам. Искам ко си направя. Аре наградник ще направя на него бутушки. И... О, добре. Последния момент. Хе-хе-хе-хе. Колко сте уроди. Така. Ме наближавам края на колата. Боса няма да се справя с него. Като не умра, като не... О, електрикал есенс. Yes. На градника ще го прибера. Аре всичко ще се взема. Вау, тук много бързо ме събърха. Таки ще ми хареса. И да, хора. Качваме се ги. Изнася. Оп. Супер. Бакпак. Оп, супер. Може да има бакпак, че си имаме. Там това като се напълни. Кой вече се случи? Нали? Цък. Тия неща за момента няма ми трябват. Се качвам нагоре. Диамантчета. Ей. Добре, вече ще може да се направи. То Magic Essence ще се взема, че ми трябва. За да се направи електрик ставчета. Супер. Готина кола за втори епизод. Така. И някой ми пише, предполагам един приятел на Стеф 67, защото ми писах на преди. Той се сети да ми отговорим. Да. И да, хора, мисля това да е за клипа. Бях готов. И до скоро.